И здравейте хора, имам нов профил. Това е Skyblock Survival with Dancho Proto and KillerBG. Тони то ще го няма. И може да ви направя някой изненада. Ще имаме нов член. И ще снимам нови поредици. И в профила имаме нов член. Миро, известен като Spider-Man. Снимаш ли? Да. Абонирайте се за мене, харесвайте ни клиповете и на звънта. И да. Това е, какво друго да кажа. Коментирайте ги. GTI-ката не стана много лаво, понеже е XD. Формати. Сега като виждате, вземем Калстон, че ни трябва. Ще вземем шуданка. Тони той или още е известен като KillerBG. Ще дойде по-късно. Както виждате, падна ябълка, точно от шуданки. Да оставим нещата в честа. Да вземем купчето лед. Миро иска да сния много, но... не знам. Вие напишете в коментарите дали искате да снима много или не. Лигата на легендите говорим. Както виждате какво имаме. И да. Това е общо взето. Чакайте, че един човек ме вика. И здрасти, много съм така. Да продължим. Той игра го. Един. Як ли? Да, игра Skyblock. Значи е Skyblock. Вече е късно. Що? Стай. Тук при мен е един приятел Цецо. Точно пред тебе. На тях. Какво се направя? Еми хора, това е. Ще му дам профила. На кого? Ще преместа честа и ще приключим епизод. Да, така ще дадеш ли са? Ще ходим вънка и ще играем. Няма да обяснявам по-подробно. Живееш от къща. Видяхте ли какво направих? Много си го подбесваше. Ай сега. Подробности. Нали? Видяхте ли още какво направих, Беля? Само бели правя. Ти си умен за това.
И това е хора. Бай.